Деси е учителка, но днес тя се чувства като на изпит. Нейният клас ще премине в друга технологична епоха. Дали ще се справи с предизвикателствата на техниката, но друг избор няма. Старите телешири и черни дъски са безнадежно остарели. И отличниците, и не чак толкова успелите, скучаят в обикновените часове. Няма виновни. Просто общуването между хората днес е много по-динамично. Деси добре разбира това. Затова ще използва образователния софтуер Envision. Какво по-хубаво от това, урокът да е просто един файл, с който можеш да разполагаш, както и когато ти е необходимо. Тъй като не е компютърен специалист, Деси постъпва по най-прагматичния начин. Сваля готов урок от сайта на Envision и го инсталира в системата. Има готови електронни уроци по всички предмети. Те са разработени от Просвета. Издателство, лидер в образователното съдържание. Те могат да се изтеглят по всяко време. Самите уроци могат да бъдат променени според акцентите, върху които иска да наблегне учителят. Изтегленият от мрежата урок е изключително улеснение. Той спестява ровенето в различни източници, каквото представляваше подготовката за всеки нов час на преподавателите. И още по-важно, от тук нататък учениците не са просто слушатели, а участници в урока. Часът още не е започнал. Деси подготвя техниката. Тя знае, че ако следва указанията, всичко ще мине гладко. Първо стартира лаптопа си. Свързва го с мултимедийния проектор. Включва USB хъбовете в лаптопа. После приемниците на безжичните мишки в хъбовете. Веднъж инсталирана, системата може да се използва от всички класове в училището. Вълнението настъпва. Децата трябва да си изберат имената и работните курсори. Всеки е реален участник в една голяма игра, а не пасивен наблюдател. Учениците трупат точки и се съревновават. Те могат да играят отборно или индивидуално. Системата автоматично отчита точките. А госпожата е водач в едно вълнуващо приключение из дебрите на науката. Деси вече плува в свои води. Веднъж започнала да работи с софтуерната образователна система, тя няма да се откаже, защото с Envision се работи изключително лесно. За Envision е нужен един единствен компютър, проектор и мишка за всяко дете. Така осезателно се намаляват разходите по оборудването на стандартна класна стая. Учителите могат да работят в класна стая или специализиран кабинет. Това изцяло зависи от техният избор. Envision е на български. С софтуера Envision днес Деси постигна огромен успех. С електронния урок на Просвета спести време и запали учениците си за материята, която преподава. Децата научиха повече, а тя придоби цялостна представа за знанията на всеки ученик.